писател, несериозен човек и добър занаятчия. Когато ме притиснат някъде, че трябва да плащам част от огромните си разходи, сядам и написвам роман. Иначе през останалото време, пак за да си покрием разходите, пиша за списания, вестници и така нататък, а в свободно си време пиша стихове, което в общи линии е единственото, което е важно за мен. Човечеството е отвратително и още от време оно не цени така наречените стихове, прави поетите си на нищо и те започват да имат някакво значение за него едва когато умрат. А в още един човечество се не разбира, че всичките най-важни книги на света са написани в стихове. От Гилгамеш до Библията всичко е в стихове. И това е в общи линии. Поезията е гласът на Бог, прозата е вирусът. Да пишеш проза означава да работиш за дявол. Това е кофти, защото това е лесна работа. Да работиш за Бог е много по-трудно. Но не е рентабилно. Само пред Бог е рентабилно. Но всеки писател има собствен ритъм, собствени неща. За мен прозата е най-лесното нещо. Макар че, освен Стефан Иванов и Гиоме Полинер е казал, че прозата е най-трудното нещо. Може би не съм чак толкова добър прозаик, колкото Стефан Иванов и чак толкова добър, колкото Гиоме Полинер, но гледам по някакъв начин да се справя. Мога да пиша навсякъде, стига да ми се пише. Проза винаги пиша, когато имам чашка до себе си. Поезия пиша винаги без да имам чашка до себе си, каквото и да било друго. Най-много обичам да пиша в кухнята, тъй като от време на време се включва хладилника. Включва се един преди, че започва да бръмчи. Това е много мил шум, много домашен шум. Обичам кухнята, хладилника, мъркането на хладилника и мъркането на котката. Обичам да има хладилник, котка и дим, който се стере. Обикновено аз съм производител на дима, много пуша. В общи линии нямам час и нямам час за писане. Час за писане имам само когато трябва да пиша за списание и за вестници, защото тогава имат дедлайн и винаги тогава за тях пиша в последния момент. Тоест обичам да съм под напрежение огромно, защото тогава си задвижвам единствения ми капитал, който е мозъка ми и гледам да го направя възможно най-добре, а когато има срок, най-обичам. На всичко отгоре много обичам да пиша проза по поръчка. Това е такъв композиторски номер. Нито един композитор не пише за себе си. Трябва първо да му поръчат нещо и тогава да го напише. Независимо, примерно, да речем, кой курфюрст, кой ерцхерцог, кой не знам там какво си казва, искам оратория и той казва, добре, окей, има ли кесия с талери? Има. Сяда и го пише. Не се срамувам от това, че съм комерциален писател. Аз от едно известно време работя с редактор, което не го правят българските писатели. Не знам защо. Защото в западния свят, в нормалния свят, винаги всеки писател има редактор. Много е добре да се работи с редактор. Дори има такава специална професия редактор. Хемингуей има редактор, в крайна сметка. Баси. И въпросът е да си добър редактор. Аз, например, съм добър редактор, но искам да съм точно толкова добър, колкото Гери Фицхертон, който е редактора на Брет Истън Елис, на Дон Делило и други огромни господа, които всеки роман техен струва $4 милиона. Примерно Любен Дилов син, който ми беше редактор, когато прочете Луиза, каза прекрасен текст. Той естествено никъде не се е намесил в нито едно изречение, в нито нищо. Но първо ми подсказа, че това може да бъде любовен роман, за да продадем повече. Ето, че издавам неща от кухнята. И той премести една глава, която стана пролог. И след това аз замених главата с една друга глава, която е само от 2 изречения и просто се получи чудесно. Много му благодаря за тази идея. Дилов е умен и прекрасен човек. Прекрасен. Влизахът го написах за 12 седмици, защото имах да плащам 1000 неща.
Разбира се, имах много строен план на романа, т.е. точно какво трябва да напиша и какво не трябва. И така стана. Според мен е по-бързо написал роман само Брет Истън Елис, но за сега той е по-добър от мен. Автобиографичен е до толкова, аз съм живял ето тук съвсем наблизо, ето тук през една-две кооперации на Сан Стефано 4B, Луизаката 4V. И е много автобиографичен, защото тогава бях сценичен работник в театрална работилница с Фламато и бях чудовищно беден. Живеех таван без баня. Гардероб. Да, току-що бях започнал да се прочувам като поет. Обаче имах велик хазяин. Това е Симеон Парлапанов, който е жив. Мога да ви го покажа, примерно, някой път. Ако искате, ще ви покажа да му звъннете и да го снимате. Изключителен човек. Всъщност там живеехме. Там беше такъв един конгломерат от тавани. Имаше само един богаташки таван. Пък всичко останало беше такова бедняшко за държавни служители. И живеехме доста добре. Срещу мене живееха Вергил Немчев и Явор Немчев, които заедно с тях направихме Присмехулник пожелаем и късмет на Чарлз Буковски, една стихосбирка, която се превърна в култова. В един друг таван, който беше богаташкият таван, живееше Милен Цветков. Страхотен журналист, аз много го харесвам. Но аз бях единствени от наемателите, както и преводачите, които не му досаждаха, т.е. не му задаваха никакви въпроси. Модерната литература е от Данте насам, е интертекстуално нещо, а пък в крайна сметка ние ако не повтаряме разни конструкти без да ги видоизменяме, литература ще свърши още с Омир. В никакъв случай. Освен ако не издава, естествено ако не живее в България и не издава навън. Луизакът в момента се печата в Ирландия, в Полша и в Италия от едно велико издателство. Фертинели се казва. И може би ще бъде добре, ама то, примерно, да речем да печаташ в Италия, означава, че в Италия може да си изхранваш добре. Иначе е абсурдно. Тоест, от десетки години вече аз само с това си изхранвам. Тоест, имам преди само с писане, обаче не с писане на книги. Тоест, с писания, вестници и така нататък. Но просто няма начин да не го правя. И това само ви докладвам. Това е просто факт. Защото просто нищо друго не мога да правя. Когато работех в театралната работилница, шефа ми, който беше театър майстора, казваше: не му дайте работа на Марков, той само молив мога да държи.